момчета 16 годишни и аз и ти. Бяха мечтите ни розово сини и до зори мечтаехме заедно как ще се втурнем в живота свой. Пълни с надежди, готови на всичко, дори и на бой. На-на-на-на-на, на-на-на-на, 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 на-на-на-на. Животът ни странно се стече и аз и ти. Тръгнахме вече в различни пътеки. Помниш, нали? Срещи нетрайни и все по-случайни имахме с теб. Всеки прегърнал своето щастие бяга напред. Нямаме време дори се погледнем често в очи и да си кажем: как така, нали живеем врата до врата. А имахме време за всичко, но вече с тебе не сме различни. А имахме време за всичко, но вече с тебе сме много различни. Моят прозорец гледа към двора, където днес децата откриват света, както някога ние с теб. Всичко ли пак така се повтаря? Да или не? Искам да викна така, че да чуят за миг поне. Нямаме време дори да се погледнем честно в очи и да си кажем: как така, нали живеем врата до врата. Нямаме време дори да се погледнем честно в очи и да си кажем: как така, нали живеем врата до врата. И да си кажем: как